заловиха 17 нелегални мигранти в Харманли. Затварят зала етнография в музея в Хасково, предстои ремонт. TikTok звезди подлудиха феновете си в Димитровград. На 31 август, добър вечер, вие гледате новините на ETV. 31-годишен мъж е арестуван в районното управление в Хармали за подпомагане на чужденци да прибивават противозаконно в страната. Процес на издирване са и други съпричастни към случая. Нелегалните мигранти са открити през вчерашния ден в Харманли. 17-те мъже са заловени на различни места в града, без документи за самоличност. Самоопределяли се като сирийски граждани. При един от случаите е задържан 31-годишен мъж от града за подпомагане на незаконно прибиваването на чужденците. При него са установени, че в вилата му в местност край града 7 от 17 задържани граждани са били настанени в вилната му къща. По случая е образувано досъдебно производство. А при други три случая на различни места в града на Бебълногата са задържани отново мъже на възраст между 20 и 25 години, които не могат да докажат легално влизане в страната. Там са образувани три преписки и с тях работят колегите, настанени съвременно в съда на Въча Любимец. В процес на издирване са водачът на колата, която е превозвала мигрантите, и други са причастни към случая лица. 210 души от област Хасково ще се борят да влязат в парламента на предстоящите избори на 2 октомври. По-голяма част от листите, регистрирани в районната избирателна комисия, не са пълни. Сега комисията започва и реалната подготовка за изборния процес, като ще назначава СИК. Гласоподавателите от област Хасково ще трябва да решат кой от повече от 200 кандидати ще получи мандат. Хората от региона ще могат да изпратят едва 8 души, които да ги представляват следващото народно събрание. 4 партии са успели да регистрират пълни листи. Това са Възраждане, ГЕРБ, СДС, ДПС и коалицията на бившия служебен министър-председател Стефан Янев. Сега районната избирателна комисия започва да назначава секционните избирателни комисии. Първата община предала документи е Тополовград. Регистрирахме СИК-овете в община Тополовград, по имения състав на СИК-овете в община Тополовград, като тъй като те надлежно си бяха представили документите в регионалната избирателна комисия и съответно ние ги назначихме. Всички общини имат срок до 1 септември да ни изпратят по имения състав на СИК-овете, съгласно тяхните консултации, които проведоха и постигнаха съгласие, и съответно нашия срок е до 6 септември, ние да ги назначим с нарочни решения. Днес след жребий станаха ясни и номерата, с които партиите и коалициите ще бъдат в бюлетината. Продължаваме промяната, получиха деветката. ГЕРБ СДС ще бъдат под номер 24. Социалистите от БСП получиха 28. Демократична България ще е номер 25. Жребият отреди Има такъв народ да бъде 19, а на ДПС се падна единицата. Партията на бившия служебен премиер Стефан Янев, Български възход, ще участва с номер 15. Стефан Маринов Димитров, който бе кандидат за депутат от две партии, е заличен от листата на БСП. Това става ясно от решение на районната избирателна комисия в Хасково. Припомняме, той бе заменен в списъка на партия Българска социал-демокрация Евролевица. Така, след като Димитров бе предложение и на двете формации, изобщо няма да участва на предстоящия вод. В Смолян 120 кандидати за народни представители ще се борят за доверието на избирателите. Там също приключи регистрацията на листи за предстоящия парламентарен вод. За 22-и многомандатен избирателен район Смолян са определени 4 мандата за народни представители. Към тях се стремят десетки кандидати. Изтече срока, с който партиите и коалиции могат да подават своите предложения за регистрация на кандидатските листи, респективно кои предложенията за кандидати. Към настоящия момент 28 коалиции и партии от регистрираните в Централна избирателна комисия са депозирали своите предложения пред РИК 22 Смолян и към настоящия момент общия брой кандидати за депутати е 120 броя. Детайлна информация за имената на партиите и кандидатите може да се получи от интернет страницата на РИК, където те са публикувани, допълни Марев. Част от листите са непълни. От основните политически сили, така да се каже, социологически проучвания, повечето от тях са с изпълнени 8
кандидата листи. Повечето от водачите на листи са познати на избирателите. Първи от Продължаваме промяната е депутатът в предишния парламент Михал Камбарев. От ГЕРБ СДС също залагат на популярна личност – анестезиологът доктор Красимир Събев. Бившият областен управител Емил Хумчев е начело в листата на БСП за България. Номер едно за Демократична България е Зарко Маринов. От ДПС отново издигат дългогодишния парламентарист Хайри Садъков. Има такъв народ са регистрирали листа от трима кандидати, но последна там фигурира известната Мика Зайкова. Възраждане и партията на бившия служебен премиер Стефан Янев също са регистрирали пълни листи. Там водачи са съответно Ангел Георгиев на Възраждане и Михаил Кисьов от Български възход. На 26 места в Хасково политическите партии и коалиции ще могат да лепят агитационни материали. Това става ясно от заповед на кмета Станислав Дечев. В нея са определени и правилата за агитация. Партиите и коалициите ще могат да поставят агитационни материали на различни места из Хасково, както в центъра, така и в крайните квартали. Плакатите ще могат да се залепят от 2 септември и ще останат до 30 септември на поставени от общината табла и цилиндрични пана. Пълният списък на позициите може да видите на сайта на местната администрация. Забранява се поставянето на агитационни материали в изборните помещения, както и на разстояние по-малко от 50 метра от входовете им пред изборния ден и до края на гласуването. Не се разрешава залепянето на плакати по автобусни спирки, електрически стълбове, както и използването на държавния общински транспорт за предизборна агитация. Не е разрешено използването на агитационни материали, които застрашават живота и здравето на хората, провеждане на агитация в държавни и общински институции, поставянето на герба и знамето на България на чужда държава или на религиозни изображения. Забранява се и унищожаването на коректно поставени плакати до приключване на изборния ден. Партиите трябва да премахнат плакатите си в срок от 7 дни след изборите, до 9 октомври. Кметовете на кметства и кметските наместници да определят със своя заповед местата за поставяне на агитационни материали на територията на всички населени места. Нарушителите на заповедта ще бъдат санкционирани. Над 300 милиона лева годишно е щетата за бюджета от заплатата в ПЛИК, изчисляват от Националната агенция за приходите. Преди десетина години тази сума е била повече от 400 милиона лева, но благодарение на предприетите от НАП мерки и различни икономически фактори се е стопила с около 100 милиона. Най-рисковите сектори, в които част или целите възнаграждения се изплащат под масата, са в търговията на едро и дребно, строителството, хотелиерството и ресторантьорството. Най-губещи от недекларирания доход остават служителите, които се осигуряват на по-нисък от реалния размер на заплатата си и по този начин се лишават от редица осигурителни права. Прави впечатление, че през последните години все по-малко хора се съгласяват по този начин да получават заплатите си, защото осъзнават, че те всъщност са ощетени, взимайки заплата в ПЛИК. От офиса на НАП в Хасково обясняват, че работниците могат да изчислят загубите си с помощта на калкулатора на сайта www.zaplataflik.bg, като въведат заплатата, на която се осигуряват, и тази, която реално получават. Така, например, ако работник получава реално 1500 лева, но работодателят му го осигурява на минималната работна заплата, загубата за служителя в следващите 30 години е близо 109 000 лева. Като всъщност загубите за тези служители са, че те се пенсионират върху по-нисък доход, те получават по-малко обезщетения при безработица или при майчинство, и не на последно място, тъй като станаха актуални по-високите данъчни облекчения за деца, те не могат да ползват в пълен размер това данъчно облекчение, ако взимат заплата под масата, защото данъчните облекчения се изчисляват върху размер, който е на заплатата по ведомост, а не на пълния размер, който те взимат. За да запознае работниците с рисковете, които поемат, ако се съгласят да се осигуряват на по-нисък от реалния си доход, Приходната агенция стартира кампания «Заплата в ПЛИК». Тя акцентира върху ползите за обществото от доброволното деклариране и внасяне на данъци и осигурителни вноски, както и на щетите, които причинява недобросъвестното поведение. Зала етнография на Хасковски исторически музей затваря врати за дългоочакван ремонт. Експозицията ще може да бъде разгледана за последно до 11 септември. Тя е създадена преди десетилетия и е една от най-интересните в региона.
Експозиция етнография е създадена преди около 40 години. Тя е една от най-интересните и най-богатите в региона и винаги предизвиква изумление у посетителите. Тук те могат да видят различни облекла, аксесуари и пособия от живота на българина. Една от най-добрите експозиции, свързани с тракийския бит, говоря на нашите баби и дядовци, която се намира в Южна България. Може би конкуренция може да ни направи само такава зала има в музея в Пазарджик. Времето обаче оказва влияние на залата и сега всичко вътре е морално устаряло. Осветлението е може би най-големия проблем, защото една експозиционна зала трябва да има много добро осветление. Самата дограма вече е почти изгнила, защото, както казах, това е на повече от 40 години. Сега в залата предстои пълно обновяване, а средствата за него в размер на 190 000 лева са отпуснати по проект към норвежкия финансов механизъм. Заради дейностите експозицията ще бъде затворена от 11 септември. Очаква се рехабилитацията да продължи повече от година. Предвижда се подмяна на дограмата, ремонт на витрините, осветлението и нова мазилка. Почти същата ще остане, понеже тя има тематико-експозиционен план, който е одобрен от Министерството на културата и Самата експозиция е доста добре структурирана. Ще си я запазим същата. Естествено, ще обновим някои неща, които позволяват по тематико-експозиционния план. По проекта ще бъдат обновени още две забележителности в Хасково. Очаква се ремонт да има в Кирковото училище, където ще бъде възстановена изложбата Хасковски будители. Обновена ще бъде Шишмановата къща, а идеята е там да се създаде център, в който децата да практикуват занаячи от миналото. Близо 9000 заявления за помощи за отопление са подадени и до момента в дирекциите за социално подпомагане в Смолянска област. Експертите прогнозират, че броя на кандидатите значително ще нарасне до крайния срок за кандидатстване 31 октомври. По-голямата част от подадените заявления вече са обработени и заповеди за отпускане на помощта са издадени на 6962 нуждаещи се лица и семейства. Първото плащане на тези средства мина през месец август, на 15 август. Той е в размер на 2 181 801 лева, което е към 3499 лица и семейства, които вече са получили своите пари за отопление. Тази година размера на средството за отопление е в размер на 623 лева и 55 стотинки. Което са 100 лева повече от предходния отоплителен период. Сумата се изплаща еднократно. Експертите наблюдават и значително увеличение на броя на подпомаганите. Тъй като корекционният коефициент, с който намаляваме размера на пенсиите, е много по-благоприятен в сравнение с миналата година. И като вече, както вече казах, до тук сме отпуснали 6962 помощи за отопление, а миналото година за целия отоплителен период сме дали 7566 броя помощи, което показва значителната разлика, която ще настане при нас до края на възможността за подаване на заявления. Дирекциите социално подпомагане са издали 919 отказа, като най-честите причини са надвишаване на диференцирания доход и изключени имотни сделки през годината. Непоказвани до сега карикатури на Доньо Донев ще могат да се видят в тази годишното издание на Калунфеста, който ще се проведе на 9 и 10 септември в Хасково. Събитието е част от празничната програма за дните на града. За първи път фестивала ще бъде в рамките на 2 дни. Откриването на Калунфеста ще е на 9 септември от 17.30 часа в фойето на регионална библиотека Христо Смирненски, където ще бъде представена изложбата «Обичаните», посветена на Доньо Донев и Радой Ралин. Доньо Донев е една изложба, която ще бъде показана абсолютно за първи път. Това е изложбата Нане и Геле, която той приготвяше, когато беше жив, да я представи, но поради това, че почина, изложбата си остана така, но дъщеря му, Живка Донева, е запазила изложбата и сега ще бъде на Калуня, тя ще си я представи. А Радой Ралин, знаете, има тази година 100 годишнина и знаете колко е обичан. Неговата изложбата, посветена на него, ще бъде цялата от шаржове, които са управени от различни художници. И така, че имаме възможност да видим нещо много интересно, как всеки художник го е виждал по неговия си начин. На 10 септември от 10.30 до 17.30 часа пред театър Иван Димов, 10 от най-популярните карикатуристи в България, ще рисуват наживо пред Хасковли, а всеки зрител ще е жури. Слагаме им 10 маси, даваме им листовете, те си носят за рисуване.
и до всеки художник ще има по една купчинка, по една купичка, разноцветни камъни. Всеки ще си има собствен цвят и ако на някой от зрителите му хареса изключително някоя от карикатурите, пък ако е жена, може да и хареса и художника, ако е мъж, той има една единствена карикатуристка, може да я хареса някой нея, взема едно камъче от тези, които са с цвета на този художник и ги пуща в едно гърне. В 5:30 вечерта вземаме гърнето, изсипваме го, художниците си броят, за да ни кажат после, че имало намеса и който има най-много камъчета с неговия цвят, той печели наградата, първата награда на Конфест за карикатура. От 18:30 часа в театъра ще бъдат наградени лауреатите от литературния хумористичен конкурс Кълн 2022. Ще бъде представен новия брой на вестник Кълн и ще се връчи наградата Баш Кълн, чието носители са братя Пилеви. Те са спонсори от първия момент на издаването на Кълн, още от първия брой и освен това си са невероятни зевзеци с голямо чувство за хумор и мисля, че са абсолютно достойни за тази награда. В церемонията по награждаване ще участват деца от детска градина Елхица, Хорор Фей и балет Тангра. TikTok звездите и инфлуенсъри Йоан Петър и Мартин Светославов Мъци подлудиха феновете си в Димитровград. Посещението бе част от националното им турне. Срещата с младежите бе включена в програмата за празника на града. Истерия обхвана децата и тинейджерите на Димитровград. Причината не бе концерт на световно известна музикална звезда, а фен среща с не по-малко популярните сред младежите у нас Йоан Петър и Мартин Светославов Мъци. Димитровград бе четвъртата спирка от националното Аре Бате турне на две от най-успешните имена в социалните мрежи. За разлика от последните концерти на някогашните естрадни величия на България, фен срещата на тиктокърите нямаше мижев интерес. Гледката пред хода на градската библиотека бе като на разпродажба на черен петък в САЩ, а когато интернет звездите се появиха, феновете им изпаднаха в екстаз. Вашите любимци, сила! Добре дошли на Аре Бате Тур 2022, Димитровград, вие сте някъде по средата на нашето турне. Надявам се да си изкараме хубаво. Можем ли да бъдем толкова шумни, че да ни чуя чак в Хасково? Добре, сега искам на 3, 2, 1! Супер сте, много ви обичаме, ще се забавляваме, ще се снимаме, ще си поговориме. В Димитровград бе представена интерактивната енциклопедия на тема TikTok култура, тиктокология. Това е интерактивна книга, която сме вкарали вътре цели три настолни игри, за да може децата да се забавляват, отделно от това да се образуват по някакъв начин. Вкарали сме интервюта от най-известните тиктокъри, вкарали сме съвети вътре за това как хората могат да следват мечтите си и да постигат високи върхове. И общо взето това е, наистина сме вложили много труд, разработвали сме го цели 10-11 месеца, минаваше това цялото нещо през 5 печатници, защото вътре има пулчета, виртуални зарчета, абе като цяло наистина сме го направили с много-много любов. Фен срещата предизвика много емоции. 10-годишната Габриела с нетърпение очакваше да се снима с идолите си. Тя бе подготвила и подарък за тях. Аз отдавна мечтая да ги видя и... Да. Беше приготвила и подарък за тях? Да, в последния момент разбрах, че ще идват и веднага каквото може направих. По време на срещата в лятната читалня на градската библиотека Пеню Пене, феновете на тиктокърите имаха възможност да се снимат с тях и да получат автографии, както и да си купят книгата «Тиктокология» и други фен артикули. Изложба на открито сложи край на инициативата «Лято в библиотеката» в Хасково. В рамките на 2 месеца мълчугани посещаваха различни мероприятия и се забавляваха в регионална библиотека Христо Смирненски. Ало, ало, слънчице, моля, покажи се, на децата слънчице, топло усмихни се. Инициативата «Лято в библиотеката» започна на 6 юли и продължи до днес. В серия от занимания всеки вторник и сряда децата на Хасково можеха да танцуват, рисуват, играят и научават нови интересни неща за града и региона. В занятията се включиха мълчугани между 4 и 12 години.
Над 200 деца посетиха инициативата Лято в библиотеката, но това, с което искам да се похваля, че имаме 1000 новозаписани читатели през това лято, 10 000 посещения, 5 000 раздадени книги, което си мисля, че трябва да се гордеем с това нещо, че сме го постигнали. Усещаме, че децата имат нужда от нас и сме доволни от това. Днес с изложба пред детски отдел бе поставен и финала на лято в библиотеката. Показаните творби са създадени по време на инициативата. Ще бъдат наградени тези деца, които са с най-хубавите рисунки и най-често посещавали инициативата лято в библиотеката. Мълчуганите получиха книжки и различни канцеларски консумативи, които ще са им необходими за училище. Григор Димитров стартира с успех участието си на US Open. В първи кръг хасковлията победи Стив Джонсън с 3-0 сета. Отделните части Димитров взе с 6-3, 6-2, 6-2. В следващия кръг българина ще се изправи срещу Брендан Накашима. Илиан Марчев пропуска гостуването на Саяна Хасково на Локомотив. Това съобщиха заетиви от клубното ръководство на червено-белите. Дефанзивният футболист получи травма при победата на Хасково с 5-0 над Борислав Първомай и бе изваден от стадиона с линейка. Най-малко една среща ще пропусне един от основните играчи на Саяна Хасково Илиан Марчев. Футболистът получи тежка травма в областта на дясното рамо и не успя да завърши срещата от четвърти кръг на трета югоизточна лига срещу Борислав Първомай. Все още не е ясно кога ще се завърне в игра дефанзивният футболист на червено-белете. Добрата новина за старши треньора на Саяна Живко Желев е, че при гостуването на Локомотив Пловдив ще може да разчита на стълба в защитата си Тейнур Марем. Един от лидерите на Саяна Хасково пропусна два матча заради наказание, след като получи директен червен картон в двубоя срещу Родопа Смолян. От ръководството на Хасково съобщиха, че тренировки вече подновил и друг от дефанзивните играчи Атанас Кръстев, който също страдаше от травма. На линия за срещата от пети кръг срещу дубъла на Локомотив Пловдив е и възстановеният титулярен страж Мартин Димитров. Матчът Локомотив Пловдив Саяна Хасково е в неделя от 17 часа в Садово. Това бе по-интересното от днешния ден. Предстои ли захлаждане? Вижте след малко в прогнозата. От нашия екип лека и спокойна вечер.